Три работодателски организации поискаха от президента да наложи вето върху закона за частната охранителна дейност. Искането до държавния глава е подписано от председателите на Асоциацията на индустриалния капитал, Българска стопанска камера и Българската търговско-промишлена палата. Към искането не са се присъединили от Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България. Законът беше приет от парламента и в него се дава възможност кметовете на общини да сключват договори с частни охранителни фирми за охраната на цели населени места. В същото време на охранителите се дават правомощия да задържат и да използват помощни средства. Законът налага и поредица от административни мерки, които отежняват работата в сектора на охранителите. Основен аргумент е, с което се иска вето на закона, е това, че той е приет при нарушение на законодателната процедура и при противоречие с правото на Европейския съюз. Работодателите не са съгласни и с увеличаване на административната тежест и въвеждането на прекомерни и ненужни регулаторни мерки. В писмото се посочва, че законопроекта не е бил подложен на обществено обсъждане, каквото изискване има според закона за нормативните актове и липсата на оценка на въздействието и съответствие с правото на Европейския съюз, смятат работодателските организации. Още по темата как държавата се меси в частните услуги за сигурност, гост Татяна Иванова, изпълнителен директор на индустриален клъстър сигурност, член на съвета на председателите и секретара на Комитет сигурност при Българска стопанска камера. Добър вечер. Добър вечер. Правили сме и друг път предаване по тази тема с надеждата, че всъщност нямаше да бъде приет този закон, който сам по себе си някакси не отговаря на европейските закони, директиви и регламенти. Сега, за разлика от декларираните от правителството намерения за намаляване на административната тежест върху стопанската дейност, казвате, че с този закон се въвеждат повече административни режими. Да почнем от там. Чудесно. С този закон се въвежда свръхрегулация в сектора. Под свръхрегулация, разбирайте, че къде каквото има по закона за ограничаване на административната тежест, го има при нас. Административно регулиране, административен контрол, лиценз, лицензионен контрол, минимални изисквания за сигурност и безопасност на бизнеса и на обектите, които ще бъдат разработени от Министерството на вътрешните работи. Министъра на вътрешните работи ще ни контролира и той. Главният секретар ще ни контролира това от страна на закона. От другата страна, ние сме търговски дружества по смисъла на търговския закон. И по изискванията, ние сме бизнес услуги, всички са относими изисквания на цялото законодателство. Тоест, би следвало да бъдете контролирани от НАП, примерно за плащане на данъци. НАП, нали? Но и главна инспекция по труда. Да, но сега всичко. Вече вие се вписвате като какво, аз не мога да разбера, че чак и МВР се занимава с вас. Ами в момента така създаден закона, на практика преди няколко дни се бяхме събрали с колегите, излиза, че ние едва ли не сме отдел на МВР. Ето така излиза. Да. Министерството на отбраната? Защото вие на Министерството на отбраната не. Оръжието е към МВР по закона за контрол на общо опасните средства. Оръжието си е от край време там. Министерството на отбраната там, където охраняваме военни обекти, обекти от стратегическата инфраструктура, ако стане нещо и Министерството на отбраната ни контролира, така че няма празно. Ама то не ли е малко в противоречие с намаляване на регулаторните режими в България, което в противоречие... е приоритет на кабинета Борисов 3. Сега, тук има още един парадокс. Да. Съгласно въпросния закон за ограничаване на административната тежест, той е с много дълго така заглавие, да съгласно този закон, ние подлежим на лицензионен режим. До тук нищо лошо. Да, обаче, факт е, че, например, съгласно този закон на лицензионен режим, подлежат дейностите, които де-факто са заплаха за националната сигурност, здравето и обществото на хората. Кои са тия дейности, които вие ще извършвате в разрез с националната сигурност? Ами, точно и аз това питам, защото член 2 на член 9.2 гласи пораждат повишен риск за националната сигурност или обществен ред в Република България личните или имуществени права на гражданите. Аз тук прочетах, че всъщност вие в общи линии ще бъдете в услуга на кметовете за охрана на
да речеме там на стопански имоти. Така, съгласна съм. Да. Съгласна съм с вас, но на базата на това, да, ние сме на лицензионен режим. Може би да не предоставяте не терен случайно... на терористи. А не, не знам. Случайно Европейската комисия има заведени няколко дела няколко стотици. Всъщност има европейска практика по темата от 1974 година. Последното дело по отношение на частната охранителна дейност е от преди 2 години. Във всичките тези дела аз съм ги изпращала и то са дела срещу Испания, срещу Италия, срещу Белгия, срещу Португалия. Практики, даже срещу някои държави има по 2, по 3. Изрично се казва, че частните охранителни фирми на практика при определени обстоятелства и по изключения могат да помагат, но те не извършат публични услуги за сигурност. И че те в никакъв случай не се явяват заплаха за обществената сигурност и националната сигурност, за да се прилагат определени членове. Това е едната страна на медала. Другата страна на медала е, че вие тръгнахте от началото да обяснявате, че не се дават правомощия да задържаме и така нататък. Да. Значи, в това отношение това не е дейност, която на практика ние упражняваме в разлика с който и да било частно правен субект друг. Веднага разяснявам за какво става въпрос. В делото срещу Италия Европейския съд казва, че ние нямаме и не изискваме упражняването на публична власт, но ние като всяко едно лице на територията на обекта, тъй като ние имаме правомощие само на територията на обекта, можем при нарушаване на целостта на този обект да се обадим на полицията. Да. Ние можем да задържим лицето на територията на обекта, но не и навън, както се опитват с новия пореден лиценз за урбанизирана територия. Ма не се ли радвате, че ще може да извършите граждански арести? В общини ще може да си... ще може да направите революция, ако решите да свалите правителството. Опазил ни, Господи. Ами, дето такива правомощия ви дават. Частните охранителни ще имат възможността да се изправят срещу полицията и армията. Ами това ще доведе до изкривяване на пазара. И веднага казвам защо. Първо, какво е урбанизирана територия? Кмета на общината. В една община може да има 10 населени места. Кмета на тази община ще сключи договор за опазване на населението и имуществото на територията на урбанизираната територия там. Там се може 5, 6, 10 села. Една тоест, частно лице, ако фирма, реши, трябва да мине през кмета. Така ли да го разбира? Частна охранителна фирма не се знае нито дали ще е с обществена поръчка, по каква схема, как. Една фирма влиза на територията на община Хикс. Коя от другите компании ще може да доставя сот, например, на лицето Y от селото Хикс? Мислите ли, че ще го допуснат? Това е монопол. Така. Това е едната страна на медала. Другата страна на медала е, че тук има припокриване на дейности, които са записани. Аз затова казвам, когато МВР пише закон за бизнеса, защото ние сме бизнес. Тук буквално има преписано от закона за МВР, както принципите, въз основа на които ще се извършва частната охранителна дейност, буквално копипейст с принципите в закона за МВР, така и част от дейностите, които са ни вменени. Погледнахме сега, например, откриваме ви още един пазар. Охрана на селско-стопанско имущество. Миналата седмица, когато седнахме да разгледаме какво по смисъл на закона за опазване на селско-стопанското имущество, селско-стопанско имущество, и ни се изправиха косите буквално, да, то няма къде да пипнеш на практика и да няма нещо, което да е наред. Охраната на селско-стопанско имущество включва селско-стопански земи, пчели, буби, риби, водоеми и така нататък. Но точка 5 е противоерозионните и мелиоративните, съжалявам за неправилното произнасяне, съоръжения. Това са така наречените съоръжения за напояване, язовирните стени. Еми ето, ще пазите язовирните стени. Е, да, но законодател... Някой да не ги взриви. Да,
Съгласни сме по принцип. Ние и сега се ги пазим. Които са от национална сигурност. Така. Обаче законодателя, видиш ли, е предвидил тази охрана, само този вид охрана да се извършва от невъоръжено хранител с основно образование. Искам да попитам как точно ще стане това. И как точно ще охраняваме селско-стопанско имущество, като има комбайни, няма да казвам от коя марка, които са на стойност от 1 милион евро. С все прикачения инвентар. И този човек е невъоръжен там горе на полето. Да оставим случая с язовирните стени. Те може да, да назначите каратисти, които да са добре обучени. Да бягат бързо. Да. Не, това разбира се безумие. Това, значи, отделно. По отношение на начина на приемането на закона. Чакайте, този закон има ли минало въздействие, но има ли оценка за въздействие? Оценка на въздействие? Да. О, не. Категорично не. Ама той трябва да има, според мен. Ами, те прикачиха към въпросния законопроект едни становища, които ние сме давали по закон за изменение и допълнение през 2016 година. Ние възразихме, реагирахме много остро. Казаха ни, че на основание параграф 9 от преходни и заключителни разпоредби на закона за нормативните актове. Параграф 9 е така наречените висящи производства, които вече са влезли в Народно събрание. Този законопроект е преработван три пъти в консултативен съвет и тогава влязъл в Министерски съвет. Ние не сме давали наши становища. Още повече, поискахме на работна среща с председателя на Комисията по вътрешна сигурност Министерството на икономиката да присъства, защото те са отговорни за прилагането и съответствието с европейски нормативни актове. Да, добре. Остана си там това. Да, добре. Още повече, по Закона за защита на конкуренцията има една глава, която се казва застъпничество на конкуренцията. Там задължително, когато има нормативни актове, които касаят лицензионен регулаторен режим, Комисия по защита на конкуренцията трябва да изготви оценка на въздействието на този лицензионен режим и да каже дали той няма да се яви пречка пред търговците за навлизане на пазара. Няма такова нещо. Навсякъде ми говорят, че ние ще оказваме, че ще бъдем едва ли не да помагаме в борбата с битовата престъпност, най-грубо казано. Нали. Там ще може ли да ползвате оръжие? Ма вижте, ползването на оръжие се дава по различен закон. Той се дава по закона за контрол на общоопасните средства. И оръжията, най-грубо казано. Да. Значи, ползването на оръжие не е елемент на този. Сега го вмениха ползването на оръжието в условията на неизбежна отбрана. Ама ползването на оръжие при неизбежна отбрана можете и вие вкъщи, на вашата територия, ако някой влезе и ви нападне и имате законно притежавано оръжие, можете да го използвате. Това са и частните охранителни услуги. Ние доставяме търговска дейност, търговска услуга. И не случайно Европейската комисия в 100 дела го казва. Не бъркайте частните услуги за сигурност с публичната услуга сигурност. Към финал вървиме. Едно изречение. Очаквате ли президента да наложи вето? Не, то премина. Няма да има вето. Така че в момента се консултираме с съответни юристи. Да мине на Конституционния съд. Какви мерки, не само, какви мерки и дейности ще предприемаме. Но със сигурност ще има реакция от Европа и ще има от Европейски съд. Ще търсим всички възможни варианти този законопроект да не влиза в сила. Добре. Благодаря за участието. Благодаря аз. Уважаеми зрители, това беше всичко за тази вечер. Останете с предаването Утраспорт. От мен приятна вечер.